Хей, здравейте! Аз съм Галка Пауър. Не знам за вас, но моите сънища обикновено са страшно ярки, направо като филм, в който понякога и аз самата участвам. Обикновено обаче на сутринта нито си записвам тези сънища, нито се връщам към тях, нито пък ги анализирам, а може би трябва да започна да правя някои от тези неща, защото както се оказва, сънищата могат да ни дадат някои доста добри идеи. Такъв е и случая с следващите 5 открития, които или са направени директно за сън, или поне сънища са били вдъхновение за тях. Ако искате да разберете кои са тези 5 сънища променили света, останете до края на тази класация. Може пък да бъдете изненадани. Започваме класацията с един сън, променил живота на милиони обикновени хора, защото именно той е довел до разработването на Google. В днешно време приемаме търсачката за даденост и ни се вижда едва ли не като нещо супер очевидно. Естествено, че ако искам да намеря повече информация за каквото и да било, ще го напиша в Google. В самото начало обаче, в зората на интернет нещата са стояли малко по-различно. Не ме разбирайте погрешно, идеята за единна система за търсене и предоставяне на информация в интернет пространството е била на лице, но точният начин за нейното осъществяване не е бил много ясен. Най-вече защото първите търсачки са имали ограничен капацитет, т.е. нямало е как голяма част от сайтовете да бъдат добавени, а дори и тези, които са били част от онлайн библиотеката на съответната търсачка, често е трябвало да бъдат добавени там на ръка. Десетки девелопери едва ли не се състезават кой първи ще успее да намери решение на сложния проблем. Един от тях, между другото, е и Лари Пейдж, който посвещава години от живота си за намиране на решение, но то все му обягва. Поне до 1996 година, когато успява да намери печелившата формула не наяве, а на сън. Когато Пейдж заспива в тази съдбоносна нощ, той сънува как някак си е успял да свали цялата мрежа, абсолютно всичко намиращо се в интернет. Всяка страница и странна картинка, за която може да се сетите. В съня на Лари той не само успява да прегледа всяка страница, но също така да ги сортира според тяхната значимост и да им зададе съответен ранг. It was kind of a strange dream. It went like, I think I could download the entire web onto some old computers that were lying around. And that would probably seem pretty crazy to most people, but I stayed up a couple hours in the middle of the night doing some math, and it seemed actually pretty plausible. Well, assuming you actually didn't keep any of the web pages, you only kept the links. Когато Пейдж се събужда, първото нещо, което прави е да запише тази си идея под формата на код. Така именно се ражда алгоритъмът, който е в основата на Google, както го познаваме днес. Как ли ще изглежда сърфирането из мрежата, ако Пейдж не беше сънувал този сън? Вероятно доста по-различно. Всеизвестен факт е, че благодарение на нервната система се осъществява успешната комуникация между вътрешните органи, тъкани на човешкото тяло и външната среда. Знаете ли обаче, че в началото на 20 век са се водили ожесточени спорове за това точно как се принасят сигналите по нервната система? Дали сигналите са биоелектрични или химични? Естествено, посредством експерименти се е знаело, че чрез химическа апликация могат да се предизвикат физиологични реакции, но е нямало никакви следи, че самите клетки изпускат химични вещества, за да предизвикат желаната реакция и за да пренесат сигнали по синапсите. Това се променя през 1921 година, когато немският учен Ото Леови успява да измисли специален експеримент, чрез който веднъж завинаги да се докаже, че начина на предаване на нервни импулси може да бъде и химичен. Как Ото стига до идеята за точния експеримент? Все пак, доста учени по това време са се опитвали да създадат подобен, но никой не е успял. Ами идеята за експеримента идва при Ото на сън. По-късно самия той споделя за революционното откритие. Нощта преди Великата неделя се събудих, включих лампата и в просъница написах няколко реда върху мъничко листче тънка хартия. После заспах отново. Към 6 сутринта изведнъж се сетих, че нощеска бях надраскал нещо важно, само че го бях написал толкова грозно, че не можех да разчета нищо. Леови разказва, че това е бил най-дългия ден в живота му, защото през цялото време се е опитвал да си спомни съня или да разчете бележката. За негово щастие същата вечер сънят се връща при него. В 3 през нощта отново му се присънва експеримента, чрез който може да се докаже хипотезата, която Ото е записал цели 17 години преди това. Този път той не разчита на нечетливи нощни записки, а направо се втурва към лабораторията и започва да работи по експеримента. Благодарение на този сън, в днешно време знаем как се предават сигналите по нервната система. Не е ли невероятно?
На трето място съм поставила едно откритие, за което няма как да не сте чували, но може би не знаете, че е било направено на сън. Това именно е Менделеевата таблица. Да, таблицата, в която са организирани и класифицирани химичните елементи. Същата, която има толкова проста на пръв поглед структура, но която по съществото си е толкова сложна, че химиците с години не успяват да намерят начин за хармонична и единна организация на елементите. Поне докато такава не се присъдва на Менделеев. Истината е, че Менделеев работи над периодичната таблица години наред, но никога не успява да подреди елементите в единна таблица. Докато една вечер, когато заспива, той сънува сън, в който елементите сами заемат определените им места. Това откритие е толкова невероятно и толкова грандиозно, че променя завинаги света на химията. От тук и започват да се водят доста конспирационни теории, между другото. Според някой подобно откритие не е по силите на никой човек, имайки предвид, че периодичната таблица не само подрежда познатите тогава химични елементи в определен ред, но също така остава място за неоткрити до тогава елементи. Още повече, че Менделеев успява точно да предвиди и съответстващата атомна маса на елементи, които не са открити до тогава. Mendeleev left blanks for some of the elements he thought were missing. Not only did he leave a blank space, but he suggested an approximate atomic weight for that future element. And the fact that Mendeleev on that first weekend is already thinking this way, that's a sign that he believed that there's something deeper going on here. Mendeleev believed his table was more than a convenient way to arrange the elements. He was convinced he had discovered a law of nature. Именно заради мащаба на това откритие и заради начина на неговата направа на сън, има хора, които вярват, че структурата на таблицата е била дадена на Менделеев от висша сила. Дали извънземна или по някакъв начин Руснака е бил свързан с Централна информационна банка, това естествено са само конспирационни теории. Ако класацията до тук ви харесва, не забравяйте да споделите с приятели и да харесате това видео. Преминаваме към второто място, където отново съм поставила едно откритие, за което най-вероятно сте чували. Това е теорията на относителността на Айнщайн. Най-вероятно обаче не знаете, че първоначалната идея за тази теория възниква в главата на Айнщайн много преди той да напише своя труд. В общи линии в ранното му детство. Тогава Айнщайн сънува сън, който няма много общо с звездите или космоса, но който по-късно ще го накара да се замисли колко относително е всъщност връзката между времето и пространството. Какъв е бил сънят обаче? Според някои източници Айнщайн е сънувал, че се разхожда някъде из Алпите през един хубав пролетен ден, следвайки малък извор, течащ през планините. Този извор отвежда Айнщайн в съня му до спокойна долина, в която имало полета с обработваема площ. Те били отделени с електрическа ограда. Когато Айнщайн се доближил до една от тези огради, забелязал, че до нея пасе стадо крави. Някои от тях дори били промушили главите си през оградата, за да пасат от реколтата. В далечината Айнщайн забелязал приближаването на фермер, държащ в ръцете си устройство за включване на електрическата ограда. Естествено, когато той го включил, кравите подскочили и се отдръпнали от реколтата. Според Айнщайн всички крави подскочили едновременно и се отдръпнали, когато оградата била включена. Фермерът обаче започнал да спори, че той бил видял как всяка крава подскача по различно време. В съня си Айнщайн видял спора да продължава дълго, тъй като всеки един от тях вярвал, че истината е това, което той е видял. Години по-късно, след часове медитация и размисли за този странен сън, Айнщайн стига до заключението, че е възможно времето и пространството да бъдат възприети по различен начин спрямо редица фактори. От тук се ражда и добре познатата ни в днешно време теория на относителността. И на първо място съм поставила Нилс Бор с неговия сън, в който гениалният учен вижда съвременната структура на атома. Датският физик често говори за този си сън, защото колкото и невероятно да звучи на пръв поглед, точно така всъщност е направено това велико откритие. Нилс изпробва множество варианти за потенциални модели на атома, но нито от тях не е работил както трябва. Докато една вечер не сънува атомно ядро с обикалящи го електрони, подобно на планетите в Слънчевата система. Когато се събужда, Нилс няма търпение да изпробва този модел и като по чудо се оказва, че той работи. Така едно от най-великите и най-значителните открития, модела на структурата на атома е открит на сън. Можете ли да си представите? И какво научих в крайна сметка от тази класация?
колкото и невероятни и нелогични да са сънищата ви, винаги си ги записвайте, защото могат да доведат до нещо гениално в бъдещето. Айнщайн е сънувал като дете как крави получават токов удар и след това е разработил теорията на относителността. Може би и вие може да направите нещо гениално в бъдещето си. Напишете ми отдолу, вие изобщо помните ли някой от сънищата си? Ще ми бъде интересно да разбера, а на вас, ако ви е интересно да гледате още клипове за мистерии, конспирации, топ 5 и 10, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Имам доста такива видеа. А до тогава аз бях Галка Пауър и нека силата бъде с вас!